Българите и сърбите са гостоприемни хора, които знаят как да посрещат. Това гостоприемство ще усетите навсякъде. От Монтана до Ниш ще ви нагостят богато, а старите български и сръбски рецепти ще предизвикат възхитата и на най-претенциозните гастрономи. Изключение не прави и националният курорт Вършец, където местните майстори-готвачи очароват любителите на вкусната храна с традиционни и характерни само за този район гости. Сред уюта на приятни ресторанчета и механи може да вкусите местните специалитети – баница, таратор, овчарска салата, стомна кебаб, цедено мляко с мед, агнешки кюфтенца и безброй други вкусотии. И всичко това поднесено в подножието на Балкана сред прекрасна природа и чист въздух. Заради добрите традиции във винопроизводството, тук ще ви предложат и качествени и екологично чисти вина. А през февруари почитателите на виното могат да празнуват заедно с местните хора Трифун за Резан. Гастрономическият празник продължава и сред прекрасната природа на Берковския Балкан. Всеки, който иска да се запознае с традициите в кулинарията на Берковица, трябва да посети етнографския музей. Освен бита и обичаите на българите от турско робство, представени в него, тук ще ви разкажат и за берковските гозби от минали времена, както и за традициите в приготвянето на различни местни рецепти. Може да опитате катък по механджийски, агнешка чорба, пържен боб, пълнен заек, печен свински джулан и цедено кисело мляко с орехи и мед. Смесица от аромати, традиции и рецепти, предавани от поколение на поколение. За традиционната българска кухня и местните вкусни гозби може да научите и в историческия музей в Монтана. А в уютни ресторанти може да опитате специалитетите на монтанските майстори-готвачи. Пълнени чушки с боб, постни сърми, мъжки боб в гарне, лучник, гювеч по-душански, приготвени по стара българска традиция в глинени съдове и гарнета. Любителите кулинари могат да проследят как се приготвят таратор, баница, шкембе чорба, пилена лютика. Все традиционни за областта и страната ни ароматни гозби, овкусени с местни билки и подправки, които изкушават както с великолепния си вкус и разнообразие, така и с майсторството на местните готвачи. Не по-малко известен със своите вкусни ястия и специалитети е и Чипровският край. В зависимост от сезона, гостите на града могат да дегустират рибни ястия от шаран, белуга, чига, белимур, сърми с кисело зеле, туршия, баница, сухи чушки с чесън и перосана кокошка, качамак. Всички по традиционни рецепти, характерни за този край. А сред красивата природа на китното селце Георги Дамяново се намира винарската изба Винарна Лопушна, предлагаща бутикови и селектирани вина със световна известност и гарантирани качество и вкус, където в изградения тунел в скалата над избата се съхраняват и отлежават 100 000 литра вино. За да усетите духа на страната, трябва да опитате храната. Това особено важи за богатството и разнообразието на сръбската национална кухня, събрала традициите на хората, живели по тези земи – гърци, турци, българи, унгарци. Със своите неповторими вкусови качества, кулинарните специалитети на сръбските майстори-готвачи са едни от най-предпочитаните по света.
В уютните ресторанти, механи и кафенета, местните ястия са предпочитани и от най-претенциозните клиенти. Сръбските специалитети на Скара са се превърнали в символ на националната кулинария. Върховно удоволствие е да опитате мешано месо, няколко вида местни специалитети – кебабчета, плескавици, хапки, наденица, пържола, шишче, геврек, вешалица. Нито един по-важен празник не минава безпечено на шиш месо, капама от агнешко месо, сръбски гювеч, просеник с сирене и каймак и много други вкусни ястия. В многобройните ресторанчета на Ниш може да опитате не само разнообразните специалитети на сръбската кухня, но и от прочутата нишка дюлева ракия. Ще ви посрещнат с дъхави погачи, плескавица, препечена наденица и много други изненади, галещи мецето с неповторимия си вкус. А от множеството кафенета по безбройните улички на града се разнася неповторимият мирис на ароматно кафе. Освен в града, може да опитате шедьоврите на нишката кухня и в неговите околности. В село Сичево ще ви приготвят домашни специалитети – бифтек, филе от говеждо месо, свински опашки в сос, поповски сърми и ще ви налеят хубаво домашно вино. Всяка година в град Свърлик се провежда международният кулинарен фестивал Белмужиада, по време на който може да опитате ястието белмуш, пърженица и селска скара, както и разбира се благоуханното местно вино от винарна статус.